уважаеми гости! Позволете ми да ви приветствам с добре дошли на нашия международен концерт, който осъществяваме по проект We Are Ready, по програмата Erasmus+, заедно с ученици и колеги от Чешката република, от Полша и от Република Турция. Добре дошли на всички! Благодаря ви, че днес уважихте това наше мероприятие. Имахте възможност да се насладите на невероятното изпълнение на децата от Гайдарска школа Христанов. Благодаря ви, момчета, страхотни сте. Както и така със сърце да потанцувате с нашите най-малки танцори от фолклорната група към училището ни. Сега ми позволете да преминем към същинската част на нашия концерт, който ще бъде открит с химна на училището, след което ще чуете песента "Празник", "Една българска роза" и уникалната песен "Моя страна, моя България" в изпълнение на Магдалена Амзова и нашия специален гост, на когото благодаря, че днес е тук сред нас, Борислав Недев. Забавлявайте се!
Майка, татко и жена да прегърна към подробното небе, чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България, при тебе връщам вечно любовта. Наше дете по света, неизвестен да умра, ще се върна. В моята хубава страна и трябва да и пръста да прегърна. Нека стана стръкчен свят, нека вятърът познат ме прегърне. Нека родните поля да ме срещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България, при тебе връща вечно любовта. Приятели, където и да ходите по света, колкото и прекрасно да е там, където се намирате, колкото и богата да е страната, в която сте, винаги носете по една малка частица от нашата мила родина дълбоко в сърцето си. И най-важното, не забравяйте, винаги се връщайте тук, заради нашите деца. И най-важното, защото тук сме родени, приятели, и тук трябва да умрем. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България, при тебе връща вечно любовта. След това вълнуващо изпълнение, гласът ми малко трепери, извинявам се за което. Пропуснах нещо много важно, когато обявих химна на училището. За тези, които не знаят, нашето училище е едно от първите училища в страната, което има свой химн. Текстът е написан от моята начална учителка Минка Банева, нека бъде светла паметта й, а музиката е създадена от нашата невероятна учителка по музика госпожа Мария Попова. Аз наистина много се развълнувах от изпълнението на Маги и Борката. Ще обявя следващите няколко песни, които вече ще са с участието
на учениците от държавите партньори. Следва изпълнение на украинска песен от всяка една от държавите и танц и песен от отбора на Турция. Така че насладете им се.
селските училища. Идва ред на един ромски танц. Може и да го познават някои от вас. Благодаря на Мариана Григорова, че се погрижи тези деца днес да бъдат тук, за да имате възможност да се насладите на тяхното изпълнение.
Сега предстои да чуете химна на Европа в изпълнение на невероятната Мария Попова, след което ще чуете изпълнение общо на всички ученици от държавите партньори. Те ще изпълнят 5 английски песни. Oh
the generations and to say we want to make it a better place for our children and our children's children, so that they know it's a better world for them. And think if they can make it a better place. There's a place in your heart, and I know that it is love. In this place, you look brighter than tomorrow. If you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you'll find there's no further sorrow. There are ways to get there if you care enough for living. Make a better place. Make a better place. Heal the world. Make a better place for you and for me. And if you care to the rest, there are people dying. If you care enough for living, make a better place for you and for me. Yeah, okay, I'll be your friend. I know you'll be mine too. And new things are hard sometimes. Don't you worry, I'll be by your side. Time is kind of the most important thing that we can be. Time is kind of a very special thing for you and for me. Just be kind. Just be kind, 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 kind. Yeah, kind words can go a long way. I hear the kind things you say, and nice is just the right thing to do.
приключи. Ще чуете последното изпълнение, с което ще закрием нашия концерт. Използвам само възможността да благодаря на кмета на община Николаево, инженер Костов, за това, че се погрижи нашите гости да се чувстват комфортно, да имат възможността да посетят Черноморието ни и, разбира се, други места в страната. Без негова помощ нямаше да се справим. Благодаря ви, господин Костов. И сега изненадата на концерта. Ние сме учители, трябва да даваме винаги тон за песен, така че, давайки тон за тази песен, ще приключим и нашия концерт. Предварително се извинявам, че не знам текста на песента. Нямам време да го науча. Очудвам се, че децата научиха толкова много песни за толкова кратко време. Аз обаче не успях. Благодаря ви, че бяхте част от нашето приключение
наречено Еразъм Плюс.